Красотите на България са скрити пред очите ни. Близо 40 000 евро струва 30-секундния рекламен клип на малко познатите туристически обекти на Учи BTV. Солената сума, одобрена от Министерството на икономиката, отишла за снимане на 4 различни локации, а цената се оскъпила, защото екипа е работил при минусови температури. Голяма част от бюджета на този клип отиде за пътуване. Клипа сам по себе си е съвсем на пазарни цени. На мен на клипа, честно казано, ми хареса. Бих искала да видя малко повече зеленина. Една от забележителностите, представена в клипа и включена в списъка на Министерството, е Драгоманското блато. Ще изкачате на бира там на кръстовището. Да. И после надясно е блатото. Достигането до широко рекламирания туристически обект се оказа задача с повишена трудност. На мястото откриваме изоставена постройка. Няма и наплив от посетители. И ако аз съм един турист, дошъл на разходка в Драгоманското блато, няма кой знае каква е изградена инфраструктура, табели или знаци, както и няма тоалетна. Ще стартираме посещения на тези 50 малко познати обекта и на място да мога да се убедя с това, което е включено в програмата и какво им е състоянието в момента. Това е, което аз виждам от заданието, да са социализирани максимално. Пари за социализация за сега не са отделени. Има само за реклама. Остава въпроса как Драгоманското блато и останалите 49 обекта ще изкарат хиляди левове от туризъм, които ще се влеят в българската икономика. За BTV новините Теодора Трифонова.